They said that the system is not working. The system is working, Joro. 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 System is working. This is... System is working. Работи ли система? Работи, да. Работи. Добър ден на всички. Благодаря ви, че сте тук. Първо съвсем накратко ще кажа няколко думи. Целта на настоящия брифинг да ви представим един продукт между бизнеса в България и това международни компании, както и по-малки български, и държавата по отношение на това как по още един по-иновативен начин може да помогнем на малкия и средния бизнес, на производителите в България на храни, на хотелите, на ресторантите и въобще на организацията от тук нататък на живота по отношение на това как, каква дисциплина трябва да се спазва при трудовата заетост по отношение на борба с пандемии и вируси. Ще дам думата на представителите на бизнеса, които имат мандат от няколко компании да представят продукта. После всеки от нас министрите ще каже с какво ние ще участваме и съответно с какво ще помогнем. И съответно ще дадем възможност по тази тема да ни зададете въпроси, тъй като мисля, че наистина ще е много интересно това, което ще чуете. Благодаря. Добър ден. Казвам се Филип Анастасилов и съм директор човешки ресурси и управител на Метро България. Днес ще ви представим проекта Преоткри България, който има много детайли в него и Георги Гъновски, който е нашия ръководител на проекта, ще ви разкаже цялата подготовка. Но аз искам да започна с това, което е може би най-интересното за потребителите в България, защото това е най-видимата част от проекта и това е една онлайн резервационна система Преоткри България, в която всички хотели и ресторанти, с които ние се партнираме, ще могат да публикуват своите оферти за потребителите в България, за лятна ваканция, както стаи, нощувки, също така и резервации за ресторанти. Тази платформа ще стартира в началото на юни, в първата седмица на юни, заедно с стартирането на туристическия сезон. Това, което ние гарантираме в тази платформа, е, че нашите партньори ще дадат най-добрата възможна оферта, която могат да си позволят, защото тази платформа ще бъде абсолютно безплатна за тях. Те няма да ни дължат никаква комисионна, така че ще могат да си позволят да дадат наистина много добра цена. И другото, което ние ще искаме всички наши партньори, които предлагат оферта в тази платформа, да се ангажират, че ще спазват правила за безопасност и хигиена, които ние разработваме в момента и които ще им помогнат да дадат един безопасен и качествен туристически продукт в ситуация на епидемия, каквато има в момента. И третото нещо, което ние гарантираме в тази система, че нашите партньори ще се ангажират да дадат най-качествения възможен туристически продукт. Идеята е да насърчим вътрешния туризъм и да дадем възможност на българските туристи в тази по-особена ситуация, това по-кратко и по-различно лято, да преоткрият туризма в България като продукт. И сега предоставям думата на Георги Гърненски да ви разкаже какво стои като подготовка и кои други наши партньори също така участват в този проект. Здравейте! Най-важното, когато подготвяме тази платформа, инициирана от Метро, но много други компании участват в цялата тази коалиция, бих я нарекал, в полза на българското общество, е да направим сигурен продукт не само за българският потребител на туристическа услуга, а също и за чужденците, които да го препознаят в последствие. Но в момента говорим за България и за българските потребители. Така че, за да е сигурен, ние трябва да представим пакета така. Нашите клиенти или тези, които изберат платформата, трябва да знаят, че резервирайки ваканция, резервирайки нощувка, резервирайки вечеря през тази платформа, те избират да отидат на едно сигурно място от гледна точка на хигиена, чистота, опазване на здравето, гарантиране на социалната дистанция и хората да бъдат спокойни, че избират
най-доброто място за тяхната сигурност. Разработихме един детайлен пакет от протокол и мерки за хигиенизиране, чистота и здраве. Вътре са вкарани всичките препоръки на Световната здравна организация, водещи практики от различни страни, които също развиват туристическия бизнес. Идеята е да качим на ново ниво, на много по-добро ниво продукта, който българския туризъм предлага. Втора точка от тази програма е да върнем българското меню и да върнем българските храни в ресторантите, в менютата, на закуска, на обяд, на вечеря. Задължително условие дори се явява за хотели и ресторанти, които могат да представят офертите си през тази платформа, да предлагат български храни и български ястия, произведени от продукти, които са доставени от български хранителни предприятия и фермери. Включително малки фермери, включително малки стопанства, за да може да върнем не дори старият пакет, който се предлагаше преди кризата, да качиме менютата, сервиза, условията на още по-високо ниво, като гаранция и за бъдещ наплив на повече туристи. Третата част, която е много важна, е финансовата стабилност, възможността на бизнеса, особено хотелиери и ресторантьори, да стартират. И затова партньорите от бизнеса, които застават за тази кампания, ще вложат средства, с които ние да финансираме първоначалното зареждане на бизнеса, за да стартира. Може би тук е редно да споделя, като казвам партньори, това е една широка група от компании, международни и български, които оперират в България в полза на българското общество, като Загорка, Кока-Кола, Procter & Gamble, Маджаров, Mastercard, A1, DNA. И говорим и с още много партньори, с медийни партньори, търсим, които да се включат в кампанията, с петролни бизнеси. Искаме да бъде наистина 360 градуса включен бизнеса с държавата в полза на обществото. Затова и казваме, това е един пример за единство и солидарност в полза на българската икономика. Това са трите елемента на програмата. Благодаря. Съвсем накратко, ако мога да ви напомня и да ви благодаря, всъщност преди няколко дни от тази зала ви помолих през вас да стигна до всички продукта, които Българска агенция за експортно застраховане предлага. Всъщност това беше чуто през вас и продукта, който предлагаме, ще бъде ползван в тази платформа. Основната му цел на този продукт е да няма междуфирмена задлъжнялост. През застраховки на вътрешния пазар, с помощта на всички тия големи компании, които участват, ние ще подпомагаме производителите, ще подпомагаме хотелите и ресторантите, така че да няма тежести за тях. През една застрахователна полица, която е изключително атрактивна, обръщам внимание и всички други да я видят. Тя е предложена вече на големите търговски вериги. Ето виждате, една веднага реагира на продукта. Тъй че считам, че това ще е много добре за нас. Знаете, тази година така или иначе предимно ще разчитаме на вътрешен туризъм. На потребителите, които са от България, поради различни естества, знаете, граници са, още има проблеми. И считам, че с продукта, че ще предлагаме български храни, български рецепти, не споменаха, ще има възможност да презентираме и по-добре проекта, има и рецептник вече с български храни. Наистина, благодаря, за мен е най-важно, че бизнеса и държавата откликнаха и целта е следната. Най-много да спечели потребителя, но ние и да помогнем на секторите, които в момента имат изключителна трудност. Благодаря. Да, само ако позволите да спомена, това е важен момент за българските храни. Когато казваме обединение на различни групи бизнеси, тук, да, наистина е важно да кажа, Българската асоциация на професионалните готвачи разработва менютата, лично в лицето на Андре Токев, така че да предложим наистина интересни ястия, които да се предлагат. Добър ден и от мен. Аз също искам да благодаря изключително много за подкрепата на всички колеги и най-вече и на премиера за това, че когато беше представена тази инициатива преди няколко седмици,
Тя наистина бе представена като една възможност и платформа заедно държавата и бизнеса да обединят усилията си и да се насочим към подпомагане на българския туризъм, който в момента е един от най-тежко засегнатите вследствие на пандемията с коронавирус. Това, което Министерството на туризма и в момента прави съвместно с представителите на бизнеса в тази част по отношение на платформата, е както свързано с указанията за местата за настаняване и хранене, които изцяло да бъдат в унисон с всички изисквания на Световната здравна организация, и ние вече сме ги публикували, знаете, на Министерство на здравеопазването, защото това е един от основните критерии и основания, които Европейската комисия постави, за да може да оперират абсолютно всички места за настаняване и хранене и съответно да възобновиме максимално сектора в тази посока. Отделно от това, знаете, че Министерството на туризма стартира преди месец и кампания в социалните мрежи за насърчаване на вътрешния туризъм, която също се казва Преоткри България, така че с общи усилия и в унисон, подкрепяйки изцяло всичко, което правим, ние ще промотираме тази платформа. Със сигурност ще насърчим както хотелиерите, така и ресторантьорите да могат да участват в тази резервационна система, която, както споделиха, е напълно безплатна. Така че наистина да се опитаме да подпомогнем максимално и минимизираме риска. Надявам се, че много от представителите в сектор туризъм ще се включат със сигурност с добри оферти, добро качество, което максимално да отговаря на изискванията на потребителя и най-вече в посока да насърчим вътрешния туризъм. И под това мото абсолютно всички сме обединили нашите усилия. Предвижда се тази платформа да стартира на 1 юни, като разбира се колко представители на хотелиерите и ресторантьорите ще се включат в нея, предстои, когато бъде открита, да видим това като число, защото в момента нямаме конкретни данни, но със сигурност в момента, в който системата заработи, аз вярвам, че голяма част от сектора ще се възползва от нея, защото тя е изцяло направена за това да подпомогне българския туризъм, както бизнеса, така и потребителите. Благодаря. Уважаеми колеги, добър ден и от мен. Честит празник днес е Свети Константин и Елена, на всички именици, на всички, които го отбелязват. Искам да заявя, че Министерството на земеделието, храните и горите приветства инициативата и подкрепя платформата Преоткри България. Радвам се, че можем да намерим много допирни точки бизнес-държава с целта да предложим на българския потребител една възможна отлична почивка на море или на Балкан при най-добри условия, при гарантирани здравни и хранителни стандарти. Ние вярваме на инициатора, защото нашите фермери работят от няколко години много добре с тях. Второ, ние гарантираме, че в България има достатъчно качествени по български държавни стандарти продукти, свежа продукция, достатъчна, за да задоволи вътрешното потребление, да го предложи като български стандарт по нашето Черноморие за наши и чужди туристи. Ще се радвам в тази платформа да видим най-добрите български хотели, познати, които ще се ангажират да спазват високия здравен стандарт, който ще им бъде предложен от тази платформа, да спазват и предлагат българска храна, българско меню, традиционно, каквото е било винаги у нас. Ние поемаме ангажимента и за контрол на този доброволен стандарт, за да гарантираме, че българският потребител, който избере да почива през платформата Преоткри България, да получи наистина този стандарт, който платформата гарантира. Надявам се, че и хотелиерите ще открият в това възможността да върнат обратно българските си клиенти. Пожелавам успех
и ние и българските фермери и производители са на разположение да отговорят на всички необходимости. Ако имате въпроси, заповядайте. Позволете ми само преди да минем към въпросите, понеже вече чухте цялата картина, мисля, че е много важно да кажем още нещо. Този проект не е само подкрепен в финалната фаза от правителството, а ние сме го работили заедно това нещо в продължение на няколко седмици вече. И аз искам тук да използвам, след като вече имате всичката информация, да използвам възможността от името на Метро България да благодаря на правителството и най-вече на министър Караниколов, на министър Танева, на министър Ангелкова и на последно място на министър-председателя Бойко Борисов, защото те ни подкрепяха през цялото това време и ние този проект можехме да го направим в един много по-малък мащаб, но сега вярваме, че то ще бъде в един мащаб, в който ще може да се възползват потребителите по най-добрия начин, защото това е изключително важно. Ситуацията е сложна, но най-важното в тази ситуация е, че ние няма да бъдем жертви на ситуацията. Ще направим всичко възможно да изварим най-доброто от нея. Благодаря ви, извинявам се, че... Да, от ПИК са въпросите уточняващи. Необходимо ли е тези хотелиери и ресторантьори, които ще се включат в тази платформа, да бъдат обвързани с тази фирма, която е направила... Няколко са въпросите ми. Е изработила заедно с правителството или може и да не са. Втория въпрос е, доколкото разбрах от министра Танева, ще има контрол. Ама няма ли да има критерии, по който да влезеш в тая платформа или влизаш вътре, след което се установява, че нещо не е точно така, както се говори. И два въпроса, които сега ще свали съвсем на битово ниво разговора. Единият към министър Ангелкова. Разбрахме, че безплатни чадъри и шезлонги няма да има. Искам да ви кажа, че те ви лъжат всяка година. Освен, че не са безплатни, те не ви съобщават цената на шалтето. Тя е отделно. И като я сложите, за получава много хубава сума. 18-20 лева. Така, тук как ще го смятаме това шалте, защото, разбирате ли, може да звучи смешно, но е факт. И втория ми въпрос е към вас, господин Караниколов. Какво беше това влизане в тази газова асоциация? Какво го предизвика? Какво установявате? Малко подробности не кажа, защото е много интересно. Може би аз да отговоря на първите два въпроса, понеже те не бяха конкретно адресирани, ще се възползвам от тази възможност. Единственото нещо, с което хората, които влизат в тази платформа, се обвързват, е да представят един продукт, който отговаря на стандарта за безопасност, който ние разработваме в момента, който ще им бъде предоставен, така че тези критерии, които засекнахте във втория си въпрос, те са разработени. Имаме наръчник, той ще им бъде предоставен, те ще знаят с какво се съгласяват. Съгласяват се да спазват този стандарт и ние ще ги проверяваме дали спазват този стандарт. Този стандарт изцяло отговаря на поставените стандарти от Министерството на здравеопазването, така че Това е по въпроса за критериите. А с какво те се обвързват? Те се обвързват да дадат на цената, на която са обещали ваканцията на човека, който направи резервацията, спазването на стандартите и българското меню. Ние няма да ги обвързваме с покупка. Така, ние се обръщаме към наши клиенти, защото имаме контакт с тях. Естествено, ако някой после каже, искам да вляза във вашата платформа, той е добре дошъл, но без да ни е клиент. Но ние нямаме, не разграничаваме какво получават хотелите и ресторантите, в зависимост от това какъв оборот имат с нас или ще имат за в бъдеще. Ангажимент търговски те няма да имат. Те могат да пазаруват от наши конкуренти и пак да бъдат част от тази платформа. Давате ли се ангажира с контрола, понеже министрата... Да, Българската агенция по безопасност на храните е контролиращия орган по отношение спазването на хигиените, изисквания и безопасността на храните по цялата агрохранителна верига. Ние се ангажираме, за да гарантираме, че този стандарт през тази платформа ще бъде гарантиран за потребителя, който избере да почива през платформата Преоткрий България, че ще бъде такъв, какъвто той се рекламира. Да ви отговоря за цените на плажни принадлежности, което наистина изключително много вълнува всички. Знаете, че като една от мерките за насърчаване на вътрешния туризъм, именно бе променен за това лято закона в тази му част, което
така задължава концесионерите и наймателите на морски плажове да предложат цени на плажни принадлежности, чадъри и шезлонги, намалени с минимум 50%. До края на тази седмица изтича срока за предложения, които концесионерите и наймателите са длъжни да отправят към нас по отношение на това намаление. Към момента имаме предложения на 15 плажа, които да предлагат безплатни чадъри и шезлонги. Да, разбирам за шалтетата. Това е, разбира се, и въпроса, който ние сме поставили, защото знаете, че сме изпадали в такива ситуации през годините на проверки и със сигурност сме обърнали внимание на тази, както вие казвате, битова, но много важна подробност, защото ако наистина искаме ние да върнем българския турист по българското Черноморие, не трябва да има такива игри на дребно и да се гоним и да си съставяме непрекъснато актове. Така че ангажимента, който са поели и концесионерите, и наемателите, е да няма такива случаи, защото няма как да... Вие сте абсолютно права, че няма как формално да кажем, че те са безплатни, там където ще бъдат безплатни, а същевременно по някакъв начин да се използват другите плажни принадлежности. Това в никакъв случай няма да бъде добро нито за тях, нито за нас по отношение както качеството на продукта, който искаме да предложим, така и най-вече имиджа по отношение на отново продукта и начина по който работят на даденото място. Така че със сигурност, имайки предвид и това, което вие правилно попитахте, опита в предишни лета, в момента отчитайки изключително трудната и тежка ситуация, аз вярвам, че трябва да бъдат, да бъде взето в предвид всичко и съответно, че и концесионерите, и наймателите, и хотелиерите, и ресторантьорите, туроператори, екскурзоводи, да не пропусна някой по веригата, за да не се обиди, но абсолютно всички смятам, че са достатъчно отговорни, виждат каква е ситуацията и за да можем ние да върнем и да върнем българския турист по нашото Черноморие, тези, които по принцип са избирали друга дестинация, да насърчим тези, които подпомагат българския туризъм и всяка година избират българското Черноморие. На всички благодаря, ако го направят и това лято. Не само по морето, но и имаме прекрасни планини, имаме прекрасни места в цялата страна за туризъм и тази инициатива, която днес обявихме, тя не касае само българското Черноморие, тя касае цяла България, защото имаме навсякъде какво да предложим. Така че ние също ще бъдем безкомпромисни по отношение на контрола и разчитам на разумност и отговорност, за да не попадаме в такава ситуация, каквато вие констатирахте, която се случва и по този начин отново да поставяме под съмнението доверието на българския потребител. Благодаря ви. Благодаря. Преди да отговоря за КЗК, което ще ми е много трудно, искам само да кажа нещо. Въпросната платформа, която коментираме днес, е насочена към потребителите. Към тези потребители, които искат да ползват, да летуват на българското Черноморие, да ползват българските курорти. Тези потребители, които искат тези обекти, които ще ползват, да спазват тези изисквания, които са посочени от Световната здравна организация и от българското правителство. Тези потребители, които искат да ползват български продукти и да ядат българска храна. Когато влезеш в тази платформа и ти се регистрираш като този, който ще предоставя тази услуга, Комисия за защита на потребителя също ще е на разположение, защото ние ще държиме, че насочил ли си се към този потребител, този потребител трябва да получи тази услуга. От тази гледна точка не бих търсил тук някаква търговска взаимовръзка между държавата и създателите на платформата. Не, напротив, благодаря им, защото концепцията, ако се развие, аз съм сигурен, че много други ще има участници в тази платформа и тя ще е успешен пример, може би не само в България. Доколкото знам, тук го пропуснахте, но това е пилотен проект за България. Както и да е. По отношение на проверките в агенцията, Комисия за защита на конкуренцията, съжалявам се за този отговор, знаете, е независим орган. Към момента не съм запознат да има прессъобщения какъв е резултат, т.е. какво е искането на проверката. Ако, примерно, беше в отделна компания, може би щях да ви кажа, но в момента тя влиза в една асоциация, която представлява много от най-големите компании и най-правилно е да изчакаме отговора какво е
продиктувало тази проверка, какво проверява, трябва да изчакаме този компетентен орган. Иначе само мога да гадая, по никакъв начин Министерство на икономиката не е уведомена за такава проверка. Нито от страна на асоциацията. Днес ще разговарям с тях да ги поканя на среща. Аз така или иначе имам ангажименти към големите и малките по отношение на закона за така наречен закон за бензиностанциите, който ще знаете вече в Народното събрание. Ще попитам, но най-вероятно и те не знаят какъв е предмета на проверката. Вероятно КЗК трябва да кажат най-добре. Благодаря. Мария Ванкова, BTV. Първият ми въпрос е към министър Караниколов. Вчера Финансовото министерство публикува изключително критична позиция и становище по повод дебатите за намаляване на ДДС. Какво е вашето мнение по този въпрос и има ли разнобой в кабинета също по този въпрос? И вторият ми въпрос е към министър Ангелкова. Вие вчера присъствахте на бюджетната комисия в парламента, след това не пожелахте да коментирате пред медии, но да се възползвам, че сега ви виждам тук също по този въпрос, да ви попитам. Туризмът в крайна сметка няма да влезе в преференциалното ДДС 9%, поне от законопроекта, който единствен получи подкрепа вчера в бюджетната комисия. Как ще коментирате това? Благодаря за въпрос. Първо, работа е на всеки министър на финансите, ако пита да даде такова становище. Повярвайте ми. Ако бях министър на финансите, аз щех да дам такова становище. Работата на министъра на финансите е да има повече приходи в хазната и по-малко разходи. Работа му е да съхранява държавния бюджет. Личното ми мнение, по отношение на ДДС-то, ако говорим общо, тъй като има различни варианти, или да е само за сектор, или пък да е за всички ДДС-то. Това следва да бъде направено само след много точен анализ, защото това са приходи в хазната. Виждате, че е лавинно. Казваше, ние няма да плащат и вече всички горе-долу искат да не се плащат. Тоест, такива действия и мерки се предприемат само след много дълги анализи. По отношение на това, което е 9% за хотели и ресторанти. Тук трябва много внимателно да анализираме, че основната криза в света, а и в България вследствие на забраната за определени сектори, засегна тях най-много. Една такава мярка временна, е личното ми мнение, за определен период, би помогнала на този сектор, защото той ще има и последващи проблеми. Няма как дори утре всички мерки да се махнат, ресторантите и хотелите да се напълнат. Ще има точно ето за тази платформа ни е изключително важна, за да върнем доверието между тях. Доверие, което е загубено заради една пандемия, не заради лошо отношение. От тази гледна точка този сектор, вероятно, ще има проблеми малко по-дълго във времето, отколкото други. Освен това, една такава мярка за определен сектор и дейност би ни отворила очите дали има смисъл и ефект в други сектори, въпреки че не може да сравниш всички. От тази гледна точка, за толкова засегнат сектор, аз приемам разумно определен срок да действа такава мярка. А по отношение на действията на министъра на финансите, още един път казвам, това е неговата работа. Всеки един министър, почти навсякъде в света, ще реагира по този начин. Неговата основна функция е да пази държавния бюджет. Защото, ако сега всички решат да не се плаща ДДС, утре няма да има пари за пенсии, за плати, както и за други изключително важни функции на държавата. Благодаря. Все пак има ли напрежение в кабинета между министрите по тази тема и премиера? Аз пак казвам, всички знаем каква е функцията на министъра на финансите. Неговата основна функция е да пази държавния бюджет. Всеки друг министър тук или тук в своя сектор иска да помогне на всички, които са в сектора му. Но картината, общата картина е в структурата Министерство на финансите. Тяхно задължение е да пазят държавния бюджет. Аз разбирам министър Горанов, дори нещо друго ви казвам. Ако аз бях на неговото място, аз щех да имам абсолютно неговата позиция. В момента като министър на икономиката имам друга, че на този сектор, който е в изключително тежко състояние, икономически, трябва да се помогне. Има мерки за ДДС, които обаче визират социални функции или съответно това, които не са точно само икономически. Говоря, примерно, за храни до 3 години за деца да не се плащат. Това е повече към демографския.
Но затова казвам, всеки един министър в ресора си би искал да помогне колкото се може повече на сектора и ресора, който подпомага. Работа на министъра на финансите е да пази бюджет. Цялата картина пред него. Иначе ние всеки ден може да ходим при него и да искаме пари. Неговата основна работа е да казва не. Не търсете конфликт. Това е министър на финансите и това е негово задължение. Както вероятно, ако отидете в там, където вие работите, при финансовия директор, неговата основна работа е също да ви каже този разход трябва да се погледне по-внимателно. Това е нормално и така трябва да бъде. Само да уточним за книгите, нали не е временно намаляването на ДДС. Това е 30 годишна битка. Извинявам. Книгите. Временна ли е тая мярка за книгите? 9%. Вижте, аз ви предлагам следното нещо. Какъв би бил проблема да въведем една мярка със срок, примерно 6 или 1 година? Когато видиме, че тази мярка работи за примерно за книгите, както казвате, нека да остане. Но какво става, ако сме въвели от тук нататък за напред, а тя не даде своя ефект? Ще отменим. Затова още един път казвам, нека там, където е решено, за сектора, който е в много тежко състояние, да се направи тази временна мярка. Това ще ни помогне да си направим анализи и за много други такива решения. И тогава. Но не бива това, което се случва в момента. Всеки сектор е нормално да каже, аз не искам да плащам това ДДС. Но това ДДС, те са преносител. Това ДДС никога не е било за тях. В момента при ресторанти, хотели, те са на дъното. Те дори се отказват от банките, се води в изключително тежък сектор в момента и има големи проблеми в банките да финансират този сектор. Да им дадем възможност за глътка въздух. Аз също да отговоря на вашия въпрос. Да, вчера бях на заседанието на Комисията по бюджет и финанси в Народното събрание на първо четене и искам да благодаря на всички, които подкрепиха тази временна мярка за 9% ДДС в хотелиерството и ресторантьорството, защото беше подкрепен законопроекта на Красимир Ципов и група народни представители, като временна мярка до 2021 година и абсолютно съм съгласна, че това е една глътка въздух за този толкова засегнат, най-засегнат всъщност сектор от българската икономика. Защото както ресторантите, които изцяло и нямаха никаква възможност да оперират с заповед на министъра на здравеопазването по обективни причини, защото знаете, че благодарение всъщност на усилията, които правителството своевременно направи и мерките, които прие, ние в момента сме в ситуация, в която, както виждате, на база на епидемичната обстановка имаме възможност да ги разхлабваме и да се опитваме да се върнем към нормалния начин на живот, колкото и той да бъде различен в тази ситуация. Не само за България, не само за Европа, но в цялата страна. Така че на практика народните представители, и тук отново искам да благодаря на премиера, защото наистина сектора има огромна нужда от глътка въздух и от подкрепа, за да може да се възстанови, макар и с бавни стъпки. Защото съм абсолютно съгласна и всички анализи показват, че възстановяването на туризма по начина, по който сме свикнали да го виждаме преди пандемията, ще отнеме доста дълго време в рамките между 2, 3, 4 години, в зависимост от това как се възстановяват и пътуванията международните, между отделните държави и най-вече доверието на хората да пътуват. Защото със сигурност един от основните критерии ще бъде свързан с епидемичната обстановка в дадена държава, с това мерките, които се вземат, така че максимално да се гарантират здравните стандарти и сигурността и здравето на хората. Така че аз като министър на туризма няма как да не подкрепя една такава временна мярка и вярвам, че тя ще бъде наистина глътка въздух и много важна и за хотелиерите, и за ресторантьорите, така както е включено в законопроекта. А те са една много съществена част от сектор туризъм. Благодаря ви. Може ли само да уточните, извинявайте, доколко текстовете в този подкрепен законопроект включват, например, дейността на туроператорите и туристическите агенции? Вижте, има приет законопроект на първо четене.
народните представители са го гласували, така както предложенията, които са направени, включват хотелиерство и ресторантьорство. Мисля, че текстовете са ясни в този законопроект. Между първо и второ четене, ако има някакви предложения, направени, съответно те ще се обсъдят в рамките на тази процедура. Не случайно ви питам, защото туроператорската дейност пък е включена в другото предложение в този законопроект за увеличаване на минималните осигурителни прагове на заетите в тази дейност. Ако не са включени в по-ниското ДДС, излиза, че са включени само в по-рестриктивната мярка за по-високи минимални осигурителни прагове. И това струва ли ви се редно? Както казах, между първо и второ четене има процедура. Ако бъдат направени предложения, народните представители ще ги обсъдят, ние ще се запознаем и ще изразим нашето становище. Винаги принципно сме заставали и заставаме и ще подкрепим всяка една мярка, която подпомага туризма. И отново казвам, последните седмици виждате, изключително много се направи за сектора. То може би не е достатъчно за всички. Работим в посока, където е възможно непрекъснато да подобряваме и да взимаме допълнителни мерки. Ето и министър Караниколов ще каже, че се и увеличи тавана за помощта на микро и малките предприятия по линия на оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност». Сектор туризъм е ключов в тази програма. Разработва се и мярка, свързана с средните предприятия, която да подпомогне отново ликвидността в сектора, не само, разбира се, в туризма, но те са приоритетни. Така че ние непрекъснато обсъждаме и търсим мерки, които да подпомогнат не само туризма, но и цялата икономика. Благодаря. Ако позволите, Българска национална телевизия Зоя Велинова, искам да сме така много полезни на потребителите. Ясно е, тази платформа Преоткрий България е насочена към потребителите, които да ползват българските курорти. Но аз като вляза в тази платформа, как мога да се ориентирам, няма да казвам имена на български предприятия, млечни, местни, за пиво и така нататък. Къде са те в това? Как мога да се ориентирам тази връзка с платформата им? Ще ги има ли някъде вътре в нея? Благодаря. На тази платформа ще има информация за всичките тези стандарти, изисквания, менюта, храни, които предлага, защото когато човек влезе вътре и си резервира почивката, той трябва да знае какво получава. Така че да, ще има и такава информация, която да е достъпна и да става ясна. Тоест, тя е към конкретния хотел ли? Не е много ясно. Тази информация за храни, която получава... Информацията ще бъде към крайният потребител, този, който ползва туристическата услуга. Много е просто, просто влизаш в сайта, избираш си мястото, където искаш да почиваш, но има допълнителна секция, където ти можеш да погледнеш кои са тези стандарти, които ти се предлагат, какво значи от гледна точка на здраве, какви са тези хигиенни изисквания, как тези хотели са осигурили, ако щете, тестове преди старта на сезона за служителите си срещу коронавирус, после менюто, рецептите, какво е интересно. Там ще има информация за кои продукти, от кои производители са дошли. Сега не искам да влизам в детайли, защото тя е отворена програма. Може към нея да се включват последствия и други производители на храни, може да се добавят други рецепти. Тя няма да е изчерпателна това, че вътре ще има определени менюта, които ти ще видиш като ястия и предложения, не значи, че това ще е всичко, а по-скоро показва какво можеш да ползваш като услуга. Идеята е да се развива. Идеята е всички заедно, всички, които участват в този проект, да добавяме стойност, да добавяме ползи. Дори, ето, говорим с партньора, който искаме да се включи от една от петролните компании. Когато си букнеш или резервираш, казано на чист български, ваканцията, да имаш съответно, дай Боже, работим и ваучер за по-добра цена при зареждане на гориво. Представете си всичко, което е в полза на потребителя. И за това тук ще дойдат и доста предложения, искам да кажа, важно е и от самите хотелиери. Нашия призив към тях е и те да допринесат с допълнителни обещания или ангажименти. Ние в момента сме в непрестанни разговори с тях през Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация, обикаляме с техните регионални структури. Това, което се обещава на потребителя, трябва да е видно вътре, той да има информиран избор, но не трябва да бъде ограничено, за това и не ви давам конкретен детайл до такава подробност, за да може да се разширява продукта и да стане наистина привлекателен.
Извинявам се, ще използвам възможността да внеса едно, да повторя нещо, което вече го казахме, просто за да не остане неразбрано. Ако правилно разбирам въпроса ви, ако видите, че даден партньор е бирена компания, това не означава, че ако вие резервирате в този хотел, там заложително ще пиете от тази бира. Защото ние казахме вече, че ние не ангажираме клиентите с пазаруване от нас или никой от партньорите. Те имат пълната свобода да си зареждат бира, храни, откъдето искат. Това, което не искаме от тях е да поддържат българското мине с български продукти, а дали ще ги купят от Метро или ще ги купят от някъде другаде, вече това се е тяхна свобода, това включва бирата и всички останали продукти. Само в допълнение, прощавайте, точно поради тази причина за защита има напълно интересите на потребителите в България. Имаме вече оговорката, за другата седмица ще направим среща с асоциациите, които представляват потребителите в България, за да може и те да си дадат мнения, предложения, а и начин и те да контролират всичко това, което се случи. Още един път казвам, това е насочено към всичко българско. Идеята е, тъй като тази година приоритет ще търсим вътрешния пазар за туризма, всеки българин, който иска да ползва този стандарт, който ще е изведен в тази платформа, може да разчита на абсолютно всички, най-малко ако на нас не ни вярват, на бизнеса, който не са случайни компании, но и на всички контролни органи. А иначе, накрая на вече на живото предаване, след като приключи, ако искате, ще ви направят една презентация, за да видите за какво става въпрос, вече по съвсем друг начин. Благодаря ви, ако няма въпроси, ви пожелаваме прекрасен ден и успешен. Кризата COVID-19 изправи всички ни пред огромно предизвикателство. Принуди ни да търсим нов път за справяне с ситуацията. Това важи с особена сила за хотелите, ресторантите и собствениците на заведения, както и фермерите.